Здравейте хора, отново съм аз тук и днеска ще ви кажа защо аз, не мога да си позволя мърчовете на Анди Студио, както и Бам Бам Бяктоско колекцията. Защо не мога да си ги позволя? Защото те са много скъпи, да ви кажа. Страшно скъпи са, но аз един мърч съм си успял да си позволя и той е на ютубъра Харалампи Добрев. И сега ще покажа колко са скъпи, речи да видите. Защото аз като влезнах, най-накрая видях колко са скъпи, направо очите ми щяха да изкочат. И сега е време да ви покажа. Вижте колко хора струва раницата на Бан Бан. Т.е. на, как беше на този Jump Jar, вижте колко струва 65 и 95 лева. Почти достига 70 лева. Ето и на Stinger Flame и тя е толкова скъпа. Ето и тук целият комплект, което това почти струва 100 лева, а това много пари. Ето и с Grimace Shake, това е по-ефтино и другите неща. Просто аз имам един мърч.